Здравейте хора, аз съм Мартин, а вие сте с поредния епизод от RPG поредицата на FC24 в моя канал. И да хора, FC24 RPG поредицата продължава, въпреки че се бях така зарекал изобщо да не продължавам да играя Ultimate Team след последния епизод. Flashback. Историческо първо не класиране, за съжаление, и това може би ще е края на Ultimate Team за мен и на RPG поредицата. End of Flashback. Но мина се колко да кажем седмица, може би повече от седмица. Изобщо не съм влизал, но честно казано доигра ми се и сега предстои доста интересен епизод. И така, в днешния епизод ще отваряме пакове. Мисля, че имам доста насъбрани пакове. Имам Division Rivals награди, които стоят от над седмица. Имам и Squad Battles награди, които честно казано не знам какво ще е. Да, със сигурност няма да е нещо вау. И ще опитам да играя малко Division Rivals. Честно казано не обещавам да постигна 8 победи, но ще се опитам. Слагам очилата и се запътвам към Division Rivals наградите. Те са за дивизия 6, мисля, че. Premium Gold Players Pack, Jumbo Gold. Окей, нищо особено, честно казано. Но пък ние не сме играли. Така, в момента имаме Centurion промо. Имаме не кой знае какви пакове, но пак са доста. 27 пака. Защо пак да не пакнем нещо интересно? Започваме с Gold Pack. Аржентина, дай ми Меси. Не. Това е Лацио, но не мисля, че са мъжете на Лацио. Кастеланос. Така, още един Gold Pack мисля, че беше това. Централен защитник, италянец от Интер, Бастони. Ачерби, окей. Испания, CDM. От Селта, няма как да е нещо добро. Харватия. Да, това е Брозович. Бразилия. Централен защитник. От Астън Вила, само че ние имаме негова по-добра версия. Диего Карлос, само че голд картичка. Това е Алаба ли е? Не, чакай, стой. Австрия. Опс, сори. Тук не очаквам абсолютно нищо, защото има и бронзови. Страйкър, Ен-Несири ли е това? Да, Ен-Несири. Испания, CM. Алексия. Това е Тиаго. А не е толкова зле. 8-4 ли е Тиаго? Найс, окей. Правим Mixed Players пак последен, мисля, че е този път. Това обаче Team of the Week ли е? Или... Да, Team of the Week италянец. Окей. Това е хубаво, защото е трейдъбъл. Поне можем да вземем някакви пари за него. Така, 12 играча, 12 реера. Тук има шанс да ни се падне Едерсон или Алисон. Walkout. Алисон Бекер. 8-9 мисля, че е. 82 плюс реер играч. Един само. Италия. CDM. Това е Тонали. Това е Тонали и то е 8-5 най-вероятно. 8-6. Добре. Айде да пробваме да изиграем някой матч. Да видим как ще се получат нещата. Мирам се в 8-ма дивизия, защото да, сезона е свършил. Окей. Добре, в 8-ма дивизия мисля, че трябва да нямаме проблем да се качим в 7. Да видим. Хубаво е и да ни намери матч по принцип. Няма да е зле. Оставя. Окей. Значи е трябвало просто да рестартирам. И така, първият опонент. Има Колмуани, Балтимор, Кин, Кю, Кейхил. Това е Данило Перейра, Сентурион. Да видим. Към Бернардо. Бернардо връща топката към София. Тя се измъква. Опитва изстрел. Тривела и 1-0 София Смит. Леао. Отново Леао. Залъгва. Измъква се. Стреля и бележи. 2-0. Рафаел Леао е голмайстора. Паса е към Леао. Измъква се Леао. Комбинира. Бернардо.
Стреля и бележи 3-0. О, това е гол, това даже беше пауър изстрел. Така, първа победа. Да видим как ще продължим. Така, следващия съперник. Облак, Рубен Диас, Салиба, Уорд Праус, Яго Аспас, новото SBC и Нкетия Ево. Лукас вади Диаби. Отново той. Комбинира с Бернардо. 1-0 Бернардо Силва с левия крак. О, много хубав пас. Нкетия спасява вратаря, само че Тео Ернандес, който играе в халфовата линия, добавя и резултат става 1-1. Време е да натиснем и да вкараме победния гол. Flashback. Брат, стига бе! За какво не игра, брат? End of flashback. Кое е това, бе, хора, бе? Какво ви става с играта, бе? Гледай, бе, изфърли ме от целия Ultimate Team, бе, бе. Какво ви става с тъпата игра, бе? Не мога да вляза в Ultimate Team ли, бе? Това е скандално, бе, хора. Не съм го играл 10 дена и ми трябваше матч и половина да видя какъв траш ви е играта, бе. Хора, имам интернет. Брутален интернет. Не е от моя интернет със сигурност. Друго нищо не мога да кажа. Просто скандал, но EA Sports отново скандализират. Изфърлени от матча. Крашнаха сървърите. Разбира се. Защо не? Имаме загуба, въпреки че не сме загубили. Продължаваме напред. Да знаете. Следващия съперник е Едерсон, Мартинес, Варан, Мадисон, Райт, Донован и Одегард. Топката отново е за София Смит. Напредва София. Вади към Леао, който ще отбележи абсолютно на празната врата. 1-0. Ха-ха-ха. Много обичам така, като излезе вратаря. И той не знае къде е, бе, човек. Все едно е тотално пиян. Много центриране. Скача там! Диего Карлос абсолютно сам скочи. И не беше никакъв проблем за него да отбележи. 2-1. Напредва Леао. Беше абсолютно сам оставен. Пауър изстрел! И това е 3-1. Милитао измъква се. Милитао, 4-1 и това ще е край на матча. Connection Lost и втора победа. Следващия противник има Трап, Нкунку, Тимо Вернер, Диаби, Мадисън, Рашфорд, Мусияла. Да видим. Тук ще се гонат аутлини. Да. Ха. Бях подготвен. Взех топката с Тео и той просто реши, че няма да се овладее и тя отиде право в Диабилия. Това кое е? Така, като не иска предния път, ще бъде сега. Така, следващия. Рамсдейл, Тиаго Силва. Не, Мартине, нямаш право от Тиаго Силва да загубиш с 50 пейс. Махнете се оттам, че ми пречите, бе. Това не мога да е истина, червен картон на Лукас. Що пичага? То пичага играе, все едно е Меси с този състав, бе, брат. Какво става, бе? 16 000 финта в секунда ли, бе? Що па да не падне пак при тебе? Тон, направо излизам от матча. Съжалявам. Така, следващия опонент има Колмуани, Наката, Чуамени виждам, Рюдигер. Не е лош състав. Диаби. 1-0. И Чане Ватко не ме интересува. Нищо не мога да направя, хора. Нито мога да се смена, нито натискам шпагат и той се случва след 3 секунди. Отвръщавам се от тази игра. Честно, просто си припомних за 1 час защо не искам да я игра повече.
Само тичане, брат. Само тичане. Това не е реален футбол, хора. Това не може да се случи в реалния футбол. Да тичаш само и никой да не те срещне и да вкараш гол. 2-1, Бернардо Силва. Три на 1 Леал. Айде, Леалка. Лъже вратаря. 4 на 1. Тук имам червен картон на София. Евала. Евала EA Sports. Евала EA Sports. Много хубав пас за Диаби. Измъква се Диаби. Тук вече трябва да влезе. Трябва да влезе това. 5 на 1. Благодаря ти. Това завършвам епизода. Силно се надявам да ви е харесал. Ако е така, отнете едно лайкче нагоре и ме подкрепете в битката ми с гличовете и с... не знам. Наистина, не знам точно как да определя играта. Мисля, че по-зле не е била никога. Както и да е. Всичко хубаво от мен. Чао, чао и до следващия.